което всъщност е най-голямата подигравка. Почивчица. Мога да Почивчица ли намаля ми удариха? мютнеш микрофончето. Айде мютваме, за да видим какво става по света около нас.
Всички скриптове са на Stars, obvious. Да, факт. Той, другите зали как ли са им таки за софтуер? Наско е със скрипт, да. То няма как да играеш в момента нива над 1-2 без скрипт, бе. Това е пълен тъшак. То точно това, че се добива до тея... То буквалната дума не се добива се до тея нива. Защото там всички са със скриптове и сяда рибата и 300 човека waiting list. Той играеше ли? Той е фиш. Е заради него сега. Играе ги, да. В момента. Пиши на Валери, негодник. Негодна история. Кажете за какво да си говорим. За политик, за ситуацията в Македония, за Русия. Днеска, между другото, там къде живее консула на Македония, консул или посланник или какво, имаше някакъв протест. Не знам точно против какво протестираха. Имаше двама-трима с знамена македонски и 50 полицая и две линейки. И това, има трима души, които протестират и около тях има 50 полицая и две линейки. Смятате, те имат такива си машини. Не знам това нормално ли е. Добре, сега пиано за времето. Помниш за супер вулканите? Не знам, не съм специалист. Христо 82, който вече сигурно не ни гледа, може да каже. Той си е... Ти като си построиш къща, ще направиш ли такава да издържа на вулкани, ми? 12... Ми на пиано на 12 по Рихтер и да имаш бункер такъв изолиран с... Ловен, 2 метра лово, нали? Да бе, да не може радиация, нищо, нищо. Отдолу градина да си имаш, да можеш, знаеш... Такива... колариуми, още 20, да, 20 години още, или 50 години още не можеш да живееш като пич. Ми, бих си го направил към пари. Те, нали, всъщност са направили такова нещо в един силос на... ракетен силос в щатите. Той силос са, нали, в земята, при 100 метра надолу. И са го направили като такъв волт. Аз какво четох или кой ми разказваше, че били измислили не то... Абе, върви ли ни стрима, бе? Що да не върви, върви? Още просто не сме седнали те минути задница. А Фиша тогава как сяда, освен със скрипт и Фиша? Фиша си отваря една отваря маса, маса и сяда. И... сяда. Те масите си стоят празни като цяло. Те се пълнат около него масите. Да бе, всичко върви. Еми добре, да, едно малко ядрено реакторче, но долу си живееш като пич. Много от хората в БГ не са заинтересовани да обсъждат помежду си, поради някакви его войни. Някои дори си крият никовете, с които играят в мрежите. Аз също не се кефа да си казвам ника, с който играя в мрежата. Но какво общо има, но това няма нищо общо. Това абсолютно нищо общо няма. Аз съм съгласен за его войните и така нататък, но реално стига да има някаква истинска дискусия, а не просто аз съм по-добър хой, нали. Нека си случва, но това да се кивеш никъде, аз не знам защо трябва. Всеки да те знае къде играеш и това какво ме е било, за каквото и да било. Освен това, примерно играта с 13 блинда, какво мислиш за нея? Ами имам повече от 13 блинда и 15, в момента 15, не мисля за тази игра да ти отговоря честно на въпрос. 15 блинда е много приятно, защото дори мога да рейзна и да... дефолтно. Я покажи. Ще ставаме турнирни против всички. Ма ние сме турнирни против всички генерално. Аз съм завършен турнирен играч про. Чай да видим Валерката докъде го докара. О, Валери! Ти си по-къс от мен ли, бе, брато?
И даже сега ще станеш още по-късно Не, в не, аз него. затварям, аз искам да видя. Той в момента мисли някакъв мув. Да, мисли как да се нашие, са от малкия план. Валери, гледаме те, ще те покажем, ако бъснеш. Задавав колко често се случва няколко часа след началото на турнира да съжаляваш, че си го записал. Ми аз мисля, че съжалявам, като отпадна. Зависи колко часа след началото да съжалявам, че съм го записал. Честно казано, този го записах просто защото някакво да правя. Ако го спечеля, няма да съжалявам, че съм го записал. Ако отпадна, е сега. Също ако отпадна, ако не го спечеля, ще съжалявам, че съм го записал. Да. Това е истината. Аз не играя турнири често, така че не знам, не знам колко често ми се случва. Не ми се случва често. Просто защото не изпадам в такава ситуация често. Трябва да играете някакви турнири с по-малко народ. Сега правиш супер турнира, накрая можеш да не вземеш нищо, а петлите вече са го их. Да, аз това как го няма обясних. Да вземеш нищо, това поне 100 аз долара ще вече съм вземеш. лапнал 100 долара. Верно ли? А, 100 долара не съм лапнал. Чакай, колко са? Колко чакам 539. А, 100 долара! Бълбе! Утруил съм инвестицията. Значи продължавай, ще избиеш милиона. Да лобваме по една стигме. Да. Няма никакво значение. Пет лиди, че са се събудили, ние сега тук след това излизаме. Аз си миналата, също си миналата неделя, като стримвах, пак също стана. Пак е така, някъде. Да, точно аз 5 часа се отказах и се предадох. Да, и аз бъснах 5 точно, половина. Да, аз точно докато се оправям и минавам да видя какво е станало и гледам чиповете в грешната посока. Да. Вървът, пътуват. На миналия турнир точно в 5:30 си бъснах. Сега да видим на тоя ще издържим ли до 6:30. Издържим до 6:30. Как 6:30 бе, сега е 5? А, да. Не, той ще свърши турнира след малко. Нов БГ представител в топ 5 на Sunday Million. Това физолка за себе си се хвали? Левел 33, а сега в момента кой левел е? 27. Да, 6:30 трябва да свърши. Да, един Sunday Million кой е в топ 5, втория българин. Физи, уизи. Не, той не, няма как да стане. Да. Аре, не има. Няма как да е топ 5 ли? Не, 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 че няма как да е топ 5. Според мен няма да. Ама кой? Съм не милион, значи е 215-ката. Да видим. Е, много лесен рид, човек. Много, много се издаде. А на първо място още ли е другия? Не. Не. Нов представител. Е, виж го. Това е много добър. Еми, давай физок. Още... Дай 2% за чакълък. И аз съм на вид. Дай 2% за чакълък. Да. Гледай, какво става сега. Какво правим тук? Кой е то? Ми, не знам. От хайджак с 26 блайнда е почнал ръката. 10 валесите ти трябва да ги бутна. Да. 10 блинда ми ще се... Снапко. Доста добре. Вале, още едно. Нещо. Това е добра карта. Това е добра карта. Физока, дай 2% на всеки от чата, че кълък, значи 55 човека, 110, ще трябва да дава неки пари. Да, примерно бъства и трябва да връща пари. Еми, бе. 10 и вале свидят между другото една ръка, която аз много рядко успявам да фолдна. Тя е много хубава, гледай как се береш нея, за какво да фолдваш. А само живото имаш два пъти повече чипове от Валери. Валери влез много и ни той да се покаже. Помислиш за това? Гледай сега пак почнаха някакви маргинални ръце. Да, и то го пак резна. 8-8. Ще му... Дадеш ли нещо над което да мисли? 17 блайнда. Свой даун. Срещу втора. Може би трябва да ги бутна. Все пак и фолт еквити има. Трябва да ги бутна. Ми аз мисля, че си бутавел. Макар, че той отваря на чип лидера на големия блайнд, който е китаец. Той е 22-6 чип лидера. Снап фол. С по-слаба ръка. За съжаление, не... Не издържа. Не издържа по...
Кавата ръка. Всеки път с по-силната ръка. Е, не, айде, там бяхме флип, какво толкова? Колко Да. сме? Валей десна, соли дама. Това си е флип, даже сме фаворит. 60-40. Два за нас. Нищо, имаме 7 имаме... бита. Вече имаш по-малко от Валери. Да, бева. Пута е. Физок, да, дали по 2% на всички в чата? Вече са 53. Суп, само от низъл малко ще трябва да отдаваш. Оп, Валери. Давай, му мести ръката. Видя се точно как става. Ето, Валерка, поздрав. Какво се хейш, бе? Не. Yes! Надиграх Валери. Той най-вероятно в момента е супер щастлив, че може да стане и да си ходи. Къде си ходи? Той след малко отида да мете. Да. Не. Ужас. Е доста стандартна ръка. Ужас. Добро отиграване, хареса им. Браво, Валери. Браво, Валери, аз би го изиграл по този начин. Да, това почти като венецианец. Дали ще влезе сега да каже нещо? И той в момента ще дойде и ще обяснява. А може да играе в още някакво турнир, ние не можем да го видим. Не, май само той играе. Едно не. Валери, чакай ме, идвам след малко и аз. Там стигнаха. Ето 54 станах от 53. Вземи тая клетва, физок. Каква клетва? А, Елиско бит го покълна. Много са тежки клетките. Днеска това си интернет. Днеска клетките се сбъдват между другото. Така че, внимайте какво говорите. Опа! Е, фолди молди. Сой да е. Сен, да е. О, има ли? Тегава история. И сам можех да съм с 380 000 чипа. И аз мисля, че можеш. Което е, може би, average так? Да. 380 average, би то порто всички са... Бум! Какво се видя? Как ни събраха ли? Не, не, ние чак се събраме. Не бе, това в момента е ръката. Искаш ли да направим голям екран да разгледаме? Unreal зографа. Как ще е Unreal, бе? Добре, при нас явно с по-голямо закъснение. Even good. Еми, сега ще видим след малко. Виж го, не бил зографа, ха-ха-ха, след малко, да, стандартно. Е, ти си... EPT champ. Виж сега как ще е такова. Чакаме, сега ще видим. Ние... Също се забавно така да кажа. Time machine, да, точно с машина на времето. И сега всички се кефат, пишат някакви неща и след малко се кефат два пъти повече. Мога ли да си играя с камерата, но най-вероятно ще забие стрима. Ще забие стрима и после... Бе 7 и 5 си бъдат тук някакви яки ръце. Одън гуд, ето е ръката. Стой там, а! Китайца си ги бере, харесвам. Тук погледнахме някакви статистики, така. Да, направо. О, ето. О. Ето го има. Време. С 6 блинда. Флес! Аз ще гледам там дори. Но ясно тук е по-голямо. Ето ги. Назад, такия. Раз. Да, някой те... Аз това го четох в... Ей, то е доста замислене. Кого? Трикъри. Аз... Трикъри. Аз мисля, че си имаме 40%. Ей! Ей! Ой! Поп! Ей! Браво, бе! Браво, бе! Ужас! Защо? Това продължава. Стигаме тогава. Не мога да отпадна, бе, човек. Какво правиш, бе? Не мога да отпадна. Стига! Оф, кафе. Много добра ръка. Просто невероятна ръка. Върнахме се там, където бяхме преди около 40 минути, между другото. Да, бе, но вече си на един дабъл от средния стак и... вече играеме за... И нови 50... Все още са 51 000 в играта. Еми да, 51 са... 200 отпаднаха, но 51 са още в играта. Валери, дали директно си легна да спи? Най-вероятно. Така отпада и ляга. Не ми е писал.
Офлайн ли? Не. Не, бе, той си е... Към не нещо. Аз взех един напис и се събудих с стрима стил там. The dream is still alive. Да, бе. Мечтата още е жива, няма. Ето го, бе. Пъков не мац. Явно не е много доволен. Защо не си доволен, Валери? Аз мисля, че... Аз не знам, защо не е доволен. Аз мисля, че добре изигра ръката. Спирите казва, той винаги е доволен. Да, тя винаги си доволен. Дори като си не е доволен. Е, сега пак ще ме кара да правя маргинални неща. Аз мисля, че... Е, то... Бързо, бързо взех решение. Добре. Е. Сега трябва да гледаме ръката с това. С дама и 10 следващите. Но аз тук ще взема да рефрешна да... Не, то това на някой го пуска просто с малко закъснение. Не, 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 просто няма не, не ме харесва мене ми. Да, то е на рандъм принцип. Бе. Ще го приемам на доверие. Четох, че просто за някой е 5-10 секунди по-напред, отколкото за други. BB, 9-10. Дай. Да. Остро! Те колекторите много ни върват. Колектори гапави, три гапави. Да. Ето сега е момента на истината. А, не, следващата. Не, бе, чакай. Това е много тежко. Аре, бе, лево 33. Колко човек останаха? 471. Да е чекал лъкозограф. Тук някой е БГ, няма ли? Не, само ти браниш. Не бе, това е големия турнир. Ева, две? Да, няма БГ. Абе, виждал съм да Милиана, имаме ли все още българи в топ 5? На форма какво става? Иби така е, бе? Диви ходи за кафета. То се е видял. Кафета, бе. И кафета, той трима свършва след един час, така или иначе. За толкова сме си платили интернет. Да. По-интересно ще е да мина в ден 2. Аз вече почнах да се надъхваме, човек. Да, бе, ти го взимаш бе, 50к. Видиш, next payout 465 и 135 долара. Е, надъхай се, а така. 50к, прилично. Има само един начин да вземеш 50к и той е с някакъв чакълък. Но аз веднъж съм взимал 50к. С някакъв чакълък може да се случи в стари. Не бе, истина е. Иначе, сега знаеш, днеска клетките държат, внимай какво говориш. Този ключ, знаеш ли го? Знаеш ли го този ключ? Ще го повиеме този ключ, тя ще е много тежка. На кръчетата... Много ще е тежка. Абе, дай 1%, бе. Аре, колапна ще ти дам 1%. Айде, тук ми ще хост 500 долара се родих. Айде, натъгрих се. 510 долара. Юли, защо не стрима с нас? Ами той след малко се събужда и идва. Той вече е буден, прави такова сутрешната си медитация. Защо? Ами, защото още е почнал. Няма спати едно, човек. Много тъп. И този го надживяхме. И този! Да, ние вече, дай да вече да гледаме всеки, да, който да отправи и да записваме. Да си отворя лобито и като отпада някой такъв personal success. Аз ще сам мога да почна, между другото мога да почна и да бава. Ама жалко, че няма таймбанк.
И какво ще бавиш, И бе, просто ще бе? За бавя. по-големия пейаут за 130 долара. Аз съм на този пейаут вече, за още по-големия пейаут. Който е 139 долара. Ай, те през много се качват, бе. Ай, 24 брутално. долара. Физиок, защо не си топ 5? Защо? Защо не ядете ядките на маска до вас? Това ли са ядките? Къде са ядки, бе? Няма Това е такова обелка нещо. от банан, бе, човек. А, или уния там, Не, или няма тази си ядки. прехвърли, бе. Какво правиш, бе? Тези ядките, бе. Гледай сега, човек, ти каза Браво, нещо. бе! Ако ти Браво. беше казал, що не ядете килима... Е, нямаше да имам. Е, що? Еми, фото ми се да килим. О, чакай, че имаме монстър. Взимам си да гледам. Ти ще фоднеш. Дано отпаднеш, стой втори утре. Това е много тежко клепа. Ключ! Ключ, Валери! И аз даже вкарвам ключ. Не ми вече им чукаво, това не работи. Е, виж го, то от спирита е взимал да. Просто влизам. Бей от това. Абе, Валери, защо с лошо, бе, човек? Някой знае ли какво стана за високомерен столичанин, дето беше завлякал сума хора с пари? Еми... Най-вероятно завлякал още някакви хора с още някакви пари. Да. Еми ще бъде казва се с камера човека, с камера си. Така. На Валери му пращаме палеца. Апрувал. Да знае къде е да си го... Да. Това е фолк. Твоя воля. Понеже никой не е питал, днеска, това е истински пари ли са и можеш ли да си ги кеш аут неща? Ами... Мога ли да мин кеш на 5 пъти? Не. Спири, да мин кеш на един път. Значи 5 пъти по-добре. По пъти на лойка. Днес като легнете, колко часа сън правите или когато станете? И... Аз предполагам, че до 11 съм станал, че имам работа. Аз не съм с тея професионален. Аз не знам, нямам представа. Ей, сега ще трябва да се шием. Ти ще се будиш вторник, бе, кога нямаш представа. Сега ще трябва да се шием. Топа лимпна. Е, човек не мога да лимпне, защото ти има ръка да извлезна мен. Сега сме по. За да млагарно ще сна по-добно. 7-5 човека, не, това е другия, 0-0. Пиши му на Валери, бе, може. Еми... Спири да точно по план. Да. А ти, какво правиш? Кой е това? 5:30. Не. Не знам. Не, видиш, ако бях се шипнал с поп и дес, ще го имам до чак. Той до чака почти си е... Чакай. Ей, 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 ей. Аре. Аре, момчета, аре, играйте, бе. А какво стана при... Аре, кой бе, бе?
Тук ще кажа, че хората са по 50 блинда дип, правят някакви мулове, болница. Те са им носени. А що там излиза зелено, а тук излиза лаво? Имаш ли въз нея? Тук е ли лаво? Там е ли лаво? Тук е ли лаво? А там е зелено. Там е дълго. Всеки човек много различно. Вие, какво? Малко та. До кое бе? До следващия пеел? Не, вече сме на по-следващия пеел. Точно си ми за 8 ли бе? Как се уявя? Да. 411 съм от 100 000 говеда. От 17 000. Да, си послал. Ей... 7500 000. И ето ви 12-я ден. Това е подходящо, защото и то е по-късичък. Сега той е около колна отзад, ще трябва пак да се калфа. И последния път не сме се калфнали, бе. Ние играем правилно и позиционно. И берем. То най-неприятно е да се отпадне със силна ръка, нали знаеш? Жалко ме, че не ти е раздал така. Тормоз. Вземи! 200 гей! Как стана с 200 хиляди? Той те гледа. И аз бех с 200 хиляди преди 2 часа, бе, човек. А, да. Но после беше с 70. Не си е работа това, бе. И аз всъщност да видя. Как се стримчат? Пуснете някакво кешче зумче отстрани. А представаш ли си как пускаме това кешче зумче отстрани? Представаш ли си го? Искам да го визуализираш. Е, това къде не е. Физок, къде ти е стака? Той стане с физока, с стака му, по-скоро. Еми, сега ще разберем. Чакай да се концентрираме на тази ръка, която е възможно да отпаднем. Ами не везни, повдявам. Някой ти помогна с решението. Той как снап се иши този човек? Ще кажеш, че... Като е... лавина. Чакал тази ръка от... Дях ми, че това ръка имаш. Нали знаеш основният проблем с тази ръка какъв? За да игра трябва ходна до мен. Да. Туалетната. Ча да видим, това е интересно. Не, това е ларната. Тежка. Къде е тоя турнир? Надолу. Търси го са. Как туалетната, бе? Зок. Ай, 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 по-фалима.
Оп, оп, оп. Ето го, бе, Будата е взел 348 долара от този турнир. Чай да видя. Ето го, бе. Колко? Е, на половина. Ето ли, бе? Аре, бе. Ти монстрите, да. И ти защо ще да ги играеш? Затиклихме. Миши. Няма развитие. Балко си легне там в киското. А виж, хората си играят. Чай вие колко е средния, знам вероятно. Е, средния е доста. Колко? 460. Е, не, един тало си. Е, не. Да кажем един трипл. Да, е, айде сега по трипл. Тонкото колко е? Ето 2К. Харесвам лошите момчета и то си стил. Това беше голям хит на времето. Добре. Между другото, прави впечатление, че така като стана вече в тия часове по-късните и по-ранните. Да, по-рано късните. И излизат някакви хора, които до сега не бяха писали в чата. Ето, приноса Dark Jaguar пише, нали, в Изока и той се включи горе-долу последния час, може би се включи. Само този трол Валери не излиза. Валери нарочно, той сега чака. Чака да... Не знам какво чака всъщност. Тоест 2 часа трябва да става, не знам какво чака. Май... И този го надживяхме. Аре си това се калтвай, бе. Знаеш колко обаче надживаеш? Ми, много. Според мен ще е едно печелище. Кърнат левел 28 до 30... 32 ли са? 32 трябва, да. Да, 32 е ужасно. Точно в... 6.5 някъде ще свърши този турнир. Там таран та там! Една лавина от чипове. Заля масата. Какво мислиш, бе? Не бъди време. Толкова смити мисли. Усещам го. Да, бе, аз много усещам, бе. А какво е, бе, Мишка? Не. Не. Това трябваше да е давало. О, да, може би. Може би, може би. Не, да. Сега представяш си да колна и още един и аз какво ще правя? Ще колнеш? Ще трябва да колвам с 5 и 9 off. Той сега... 9, 9, 5, 12 за... 12 долу има... 80. Те ли си размислиха ли да нас не спрямете? Ми, надявам се да не ни спрямете. Още един, още един. Е, гледай бе, чиф ще ще имаш. Да, и щех да просперирам с този чиф. Е, нормално. А, топ се дропне. Китайския букук. Те, то му спрямете, това правителството го е подгонило за нелегални печалби. Мехико! Ай, габрон! Върна се, върна с китаец. А така за по-сигурно, защото мога пак да го дисконекне. То пак мога да го дисконекне. Ема той си е вече си е някакво... А, така... С 5 и 9, нали се знаеш, колко сме силни тук? Вече... И напомня каква ръка имахме.
Ами, толкова мъква. Две щетици. Добре. Интересно отиграване от китайския пичага. Е, така сега е китайски път. Да. Замира чата, няма екшен, няма сир. Те запаха хората, бе, човек. Дайте, бе! Пусни ме една аларма, бе. Стига, бе, изръп. Ти не си мютнал микрофона, бе? Това ще усе е червено. Ми умива. Не, бе, чуват ни, бе. Гледай, че там се движи напред-назад, напред-назад. Добре. Да видя дали има някоя интересна апликация за мобилно устройство. Физок, похвали се нещо, бе. Айде, кажи някоя ръка. Кажи някоя забавна история от... Велинград. Велинград и от Родопите. Духа на планината. Това е вънка, става светло, бе. Пеят птички, чуваш ли? Кои птички, бе? Какво се забъпва? Не ти се верва, нали? Грам не ми се верва. Ти поне изпи няколко монстъра и малко ред булчета. Да, права ме се живиха. Сега ги маха тея, ще ги взем всички. Целя. Пълни как си играе, бе, брато. Всяка раковина. Следващия път си вземете една бутилка вино. Тогава ще той има вино, бе, има вино, ама щехме 6. Да спиме, щехте да ни гледате как спиме. То е интересно, между другото, да гледаш някой как спи. Ама е много фрики. Много е фрики. Много е крипи, да. По-скоро. Крипи и фрики. Крипи, фрики. Такова пуш си гледаш някой как те гледа. Остава. А в случай ще гледат виж ги, бе, виж ги, бе. Тайм. Тайм. Виж им, тайм. Абе, играйте, бе! И що даже се, виж как се замислим на снимката. Абе, коли му, бе, да... Да живеем и тебе, бе! Да живеем и тебе. Да добавим 5 долара в... 156, аз реално време забогатявам, бе, човек. Да, бе, ти те усъщ 156 долара, виж къде сме. На... В иерархията. То помни, че пидерес 2 милиона, бе, човек. Е, какво това? Аз нямам и една десета от това, което има чип лидера. Ти от ли си? Ама, давай ма ти ако се удвоиш с 400. Виж, има и българин, след това, да. Има и елки в турнира даже. Той е с някакви 800 хиляди, той не има чипове долу. Така като скролваш и не стигаме до никъде. Не ме окоръжаваш. Гледай го то, бави време. Той е за 5 долара, играе 100%. Сега е викнал майка си да ви това. Сетих се за това, се спомниш футболния матч. Оле, с палката и с телефона. Не, виж какво направи това, бе. Къде? Не можехме да го надживеем. Ще го надживеем. Не бе там, като играха преди няколко години. Грайндърс. Не, не се сещам, човек. Абе, ходихме там на... Къде беше? Не в Горублена, къде имаше? Да. Не в Горублена, в Подуен, не в Подуен, някакви игрища там да беше и тогава. Това е някакво забава. Ей... Ето, го взимаме. Ето, аз тук трябва да се шовна. Е. Той тук не е ли Сенито? Предполагам, че е Сенито. Ти от... Мамка му. Вививате! 359-то място. Еми, да ни е честито. Диди, видим, че вече се убедил в чорапи. Сега трябва да ги връщам. Да ни е честито. Спивам в TeamViewer-а. Пуснете... Чао, лека нощ! Чак. Много благодарим на всички зрители, но вече не се издържа. Много поздрави, какво мислите за китайците? Много са хубави китайци, корейци, японци. Уникални са. Да. И затова си лягаме да спим. И за много поздрави на Физока и на Валери. И на всички, които ни гледаха. И на всички. То те прокле Валери, ако си спомнеш. Да, между другото. Ама лека, не, той каза, стой втори да бъсна. Лека нощ.